Между другото, трябва да дръпнеш ръчната. Стига, остави с нощ, са мъчели да ми крадат гумата и сега забелязах, че са някакъв шум, трите болта ги няма. А пак двата не ги стегнали и това, Не, че не са ги стегнали. Аз съм карал, може би си се разхвърля. И другите къде са? Стигайте, като почнеш тази сутринта, дори аз му казвам, вземи едно кафе, че се олях тук целия, дори взема клиентите, после взема поръчката. Те човека сега да зафира, човек... Пари трябват на човека, не дей се молят, пари му трябва да учитва. Дай, идей така сега да... Добре. Вторите. Нали ще да ми взимаш сутринта кафе? Казах ти, олях са, не мога да сляза от колата, бях мокър целия, от тука до тука. Аз ти го взех. Карал. Я. Мене не да ме хващаш. Помоля го само да слезе, аз ще му го платя, няма и няма. Изтърва се вече. Аз се обръщах на тъйна, иначе да мога да такова. И виж, обра кафялото да обери. Ах, мамо... Чакай. Мах, той е положение. Чакай да един какво пише отзад. Удобство и комфорт. Той надписа ми се вижда, че откал. Аз те си я харесвам. Удобство и комфорт. Карай си своята кола.